И здравейте, приятели! В днешното видео ще ви покажа мое любимо място в големия Русенски парк. За да започваме сега. Това е мястото, което искам да ви покажа. Това е входа, през който ще минем и ще има 3 забележителности на това прекрасно място сега. Приятели, първата забележителност, може би се чудите къде е. Няма как на такова каменисто място да няма нещо каменисто с пръст за катерене. Като например това. Сега аз това ще го изкатеря и ще видите какво има на върха. И това ще е първата забележителност. Да започваме сега. Ето от тук ще се изкатеря. Все едно като пътечка е, както виждате, с пръст. Но пък както виждате на камерата, може би изглежда, че не е стръмно, но по принцип си е доста стръмно. И е трудно малко да скачиш. Това е първата забележителност. Може би се чудите това какво е. Не ви ли прилича на каменен трон? Все едно тук си качваш така и тук си слагаш дупето, а пък тук е облегалката, където се отпускаш и си слагаш гърба. Не е ли така? Прилича като или трон, или стол, каменен стол. Не ви ли прилича на това? Сега ще ви покажа снимка с мен на, така казано, каменистият трон. Сега започва втората забележителност. А втората забележителност ще я видите точно сега пред екраните ви. Това, което го виждате, е каменна крепост. Има легенда за това, която аз по принцип не вярвам, но ще ви я разкажа. Тук се е казвало, че живеят индианци преди много години. И че това е било тяхната крепост. А сега ще я видим отвътре какво е, а после ще ви покажа отгоре какво има. Това е отвътре. Това е първият им ход, защото имат 2 входа към тяхната, така казано, база. Малко мръсничко, няма как да няма 100 милиона пайджени тук, защото си е огромна мръсчия, но пък изглежда много красиво за такова място. Това представлява все едно, че сега ще ми изкочи някакъв прилет, нали? А пък, където ви говорих, както ви казах, че има един вход и втори вход, а втория вход, може би виждате тази светлина през тази дупка. Има камък, защото някой път, защото почти всеки ден, Божи ден, милиони деца идват тук да правят пакости. И те са сложили наскоро този камък. А по принцип този камък го нямаше. Имаше вход. Това е още от легендата, че тук като са ходили индианците и като са бягали от места по-бързо, за да влязат в тяхната база, тук са се мушвали, а животните се чудят къде са. Това е пък втората легенда за тях. А това беше втората забележителност. Малко беше дълга, но започваме точно сега с третата забележителност. Здравейте, приятели! Това, което го виждате пред екраните, може би се чудите какво е. Това е все едно, че са създадени писти от майката природа, направени с пръст. Почти всеки Божи ден идват много деца велосипедисти да карат там. Това също си е много хубаво, защото, както казах, все едно, че това са точно създадени писти от майката природа. Много е красиво, защото всички забележителности са много красиви. И се надявам да ви е харесало това видео. Абонирайте се за канала с камбанка и палец нагоре за още такива готини невероятни видеа. И от мен чао и до следващите видеа.